без видими щети, откриваме парк Студентски ден след края на фестивала Шумен Рок, който събра редица воещи рок и метал банди. Над 15 групи участваха в фестивала, след него пък интересно няма буклук, няма пръснати по земята бутилки, нейлонови турбички, презервативи и какво ли още не, така както сме свикнали да става, когато се съберат няколко стотин души за повече от един ден на едно място. В случая в парк Студентски виждаме, че се демонтира сцената и всички павилиони, които осигуряваха комфорт на участниците в фестивала. Това обаче не пречи под никаква форма на майките с деца, които и по обяд в най-голямата жега разхождат малките около пързалките и зоните за игри в парк. Своите впечатления за чистотата на парка днес поделиха хората, които видяхме там. Много е чисто, знаеш. Няма нищо, което да дразни. Всичко си е добре. Да видим и другите как го оценяват. Чисто или мръсно е тук? Изключително чисто. Нямаме щети и оставихме по едно по-чисто място след себе си. Аз не съм от фестивал. Нищо. Аз съм с децата. В момента е чисто. Това очудва ли ви, след като знаете, че имаше 3-дневен рок фестивал? Обичайно се цапа по такива места. Да ви кажа, приятно съм изненадана. Макар че нямам база за сравнение, не съм попадала на подобно място след събитие. А радвате ли се да водите децата си тук и това, че беше пък оградено и с вход събота и неделя, как ви се отрази? Ами, в събота и неделя не съм отговорна с тези деца, а днес доста ми е притеснено, понеже има голямо движение и съм наистина на ногти от това движение и от тези железа. Всичко се събра бързо и добре и всичко е окей. Близо 1000 души може би минаха за 3-те дни тук. Вие работите на скара с тях. Останаха ли кюфтета и кебабчета след това? Сравнително малко. Доволни сте, значи, от самото събитие? Събитието беше много хубаво, беше много добре организирано и лично аз, като фен на рока, много ми хареса. Може ли да кажем, че това е най-чистия рок-фест, ако съдим по вида на полянките тук след него? Да, и хората бяха много готини, възпитани, не е имало никакви инциденти за щастие. Всичко мина доста приятно, хубаво и естествено се забавлявахме. Купона беше пълен. Как виждате днес парка? Чист или по-скоро мръсен? Ами чист. Ами мисля, че е чист. Ами според мен е чист, ама от многото ремонти и пушъци от колата става малко мръсен за сега. Леко е мръсен. Какво ви дразни иначе? Как бихте го променили парка, така че още повече ви хареса? Дразни, правите постоянно ремонти и не могат да се въртя около кръгче, да си правя нещата и да се спускам. А събота и неделя бяхте ли тук да се разхождате в парк Студентски или? Не бяхме. Не, аз не можех. След като направих си тук изстрадата, нали, сега прибирачи. Чистичко е, сега прибрано. Да. Не се намират повече хартийки, бутилки, както често става след фестове? Не, добре, не. Добре, страната е чисто подредено. Да, свободно пускате децата да си играят без притеснения? Да, пускаме ги свободно да си играят. А самия рок фестивал попречи ли ви под някаква форма? Имаше все пак ограничен достъп в събота и неделя? Ние бяхме тук и даже танцувахме с малката. Тук самички бяхме. Това е, доволни сме, няма ни проблем. Чисто чистят хората. Те минаха преди малко и чистаха, цената и ще дадат пагла. А бяхте ли на рок-феста в събота, в неделя, в петък? Не, имах други ангажименти, не съм. Иначе чувахте ли го? Из целия град се чуваше, май? Ами чуваш, са добре. Пречеше ли ви това? Чухме, че са се оплаквали хората пък много. Ма който му пречи да сменя града, бе. Зато и сме да чуем нещо. Каква е и общата ви оценка се пак за това 3-дневно събитие, Шумен? Отлично. Добро и трябва да има такива занимания. Още повече пък, когато рок-феновете са културни и не оставят след себе си буклуци. Разбира се, изчиства, няма буклуци. Няма изчупени пейки, откъснати клони на дърветата, не виждаме. Няма хвърлени презервативи около зоната за палатки. Няма такива работи. Всичко е точно.